Добро утро на 22 юли, точно в 6. Вие сте с първата емисия новини по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. До края на деня четирите партии, които са част от проекта за евентуална коалиция и бъдещ кабинет, трябва да представят коментара си върху предложенията на Има такъв народ по програмата за работа. От проведените разговори на БСП с Продължаваме промяната, Има такъв народ и Демократична България, както и с независимите депутати, отцепили се от ИТН, нарастват шансовете за създаване на правителство в рамките на този парламент. Предстои обсъждане на персонален състав на кабинета. Преди това обаче трябва да се приеме законът за КПКОНПИ, каквото е условието на ПП. Амбицията на БСП като носител на мандата е след като премине и втория кръг от разговори да съберат всички на една маса. Дай Боже да обявим, че имаме единодушие по политиките и по законодателната рамка. Следващата седмица от понеделник да започнем втория кръг от разговори по структура и персонален състав на Министерския съвет. Втори ден от посещението на министър-председателя в оставка Кирил Петков в Азербайджан. При срещата му с президента Илхам Алиев той подчерта, че икономическото сътрудничество между двете страни и енергийните въпроси заемат основно място в общия дневен ред на двете държави. Премиерът е на посещение в Баку в опит да бъде сключен дългосрочен договор за доставка на газ. Турция обяви, че е постигната сделка с Русия за деблокирането на украински износ на зърно през Черно море. Документът ще бъде подписан днес след обед в Истанбул от Украина, Русия и Турция и генералния секретар на ООН Антонио Гутериш. Деблокирането на украинските пристанища е от ключово значение за избягването на рисковете от глад. В силозите в Одеса има около 20 милиона тона украинско зърно. Вашингтон приветства споразумението, постигнато с посредничеството на ООН, но подчерта необходимостта от търсене на отговорност от Русия за неговото приложение. Изобщо не трябваше да изпадаме в това положение. Руската федерация съзнателно реши да превърне храните в оръжие. Това, което чуваме през последните часове, е положително развитие. Киев потвърди, че днес в Турция ще се състои нов кръг от преговори за деблокиране на украинското зърно и е възможно подписването на документ. Очакваме добра новина за страната ни от Турция относно деблокирането на нашите пристанища. Планът предвижда украински кораби да водят товарните съдове с зърно през минираните пристанища, а Русия да обяви прекратяване на огъня по време на транспортирането. В текста е записано, че Турция с подкрепата на ООН ще инспектира товарите заради опасенията на Москва от оръжейна контрабанда. Споразумението предвижда улеснения и за руския износ на зърно и торове през Черно море. Турция и ООН работят за пробив от 2 месеца. Москва отрича да блокира украинските пристанища и обвинява Киев, че поставя морски мини. Според руската страна, западните санкции забавят руски износ на храни. Киев твърди, че руският флот блокира украински износ по море, а окупационните сили крадат зърното от украинските стопанства. Поне 18 жертви при мащабна операция на бразилската полиция в гъстонаселен беден район на Рио-де-Жанейро. Силите на реда са предприели действия за справяне с престъпна организация, заподозряна за кражби и банкови обири. Тя планирала нахлуване в квартали на конкурентни групировки. Сред жертвите са полицейски служител и невинна жена. Акцията е осъществена от близо 400 полицаи, 4 самолета и 10 бронирани машини. Чуха се опасения от извършени нарушения на човешките права. Президентът Болсонаро подкрепя силови полицейски тактики при справяне с организираната престъпност и твърди, че гангстерите трябва да измират като хлебарки, отбелязва Ройтерс. И още новини от света. 6 души бяха спасени след потъването на водно такси в пристанището на Ротердам. Лодката се сблъскала с по-голям туристически кораб. Сред спасените е и едно дете. Всички са невредими, няма хора в неизвестност. Инцидентът е станал близо до моста Еразъм, главната забележителност на Ротердам. Плаването в района е било спряно за няколко часа.
Връщаме се у нас. Хеликоптери ще се включат в гасенето на пожара в иглолистна гора между пазарджишките села Калугерово и Лисичово. На място още от вчера са изпратени пожарни екипи от Пазарджик. Представители на частни фирми правят просеки, за да спрат разширяването на периметъра на пожара. Очаква се верижна техника от София да подпомогне работата на 21 пожарникари и 6 горски служители. Вятърът допълнително затруднява работата по овладяването на огъня. В социалните мрежи се прави организация и доброволци да се включат в гасенето на пожара. Тепърва ще се води разследване за причините. Най-вероятно са високите температури. Следващата емисия по света и у нас е точно в 7. Сега останете с денят. Започва с Христина Христова и Симеон Иванов.